Здравейте, приятели! Млякото е в хладилната вана, където ще претърпи охлаждане. Има си температура на охлаждане от 3-4 градуса. Винаги се прави това преди да бъде транспортирано до нашия млекомат. Това е така наречената транспортна температура. Сега много хора ми задават въпроса: млякото чисто ли е? Разбира се, че е чисто. Има лаборатории за изпитване на храни. В Пловдив са 3 или 4 такива. Може да си вземете мляко от моя млекомат по всяко време, 24 часа в денонощието, и да си занесете проба. Там ще ви кажат колко е маслеността, има ли чужди примеси вътре и дали всичко е наред. Аз нямам абсолютно никакви притеснения за качеството на моето мляко, защото съм изключително честен човек. За това ви призовавам, който има някакви съмнения, да дойде да си вземе мляко и да си занесе една пробичка, за да няма абсолютно никакви съмнения. Даже ако иска, всеки ден може да минава да си пуска проба. Дарвин 7 в двор на къщата, 24 часа в денонощието. Работим за вас!